Като работиш като програмист, ще имаш така доста случаи, в които чакаш нещо да се случи, примерно да ти заради средата за разработка, да се изпълнят тестовете или каквото и да било. И просто чакаш и не правиш нищо. А дори в това време можеш да правиш нещо продуктивно, като например да слушаш част от някакво полезно техническо видео, което подобрява уменията ти, да прочетеш така някои страници от някоя техническа книга, която си намерил, или дори да измислиш как да забързаш процеса на разработка, т.е. може да измислиш как да минимизираш времето за това, което чакаш, или ако не е възможно, временно да работиш по някаква друга част, която не изисква да чакаш. Тоест, въпросът е, че винаги можеш да измислиш някакъв начин, по който да използваш времето по продуктивен начин, вместо просто да чакаш, нали, цирейки се в екрана, чакайки да завърши там каквото си поставил като задача. Така че използвай времето си разумно.